Tá bem. Aí, pausou um bocadinho. Ali vai bubulética na área, não fica mais. E nisso não é da pausa, área na panita é a gazer. Калинети ще да послъши. Да, бе, да. А? Да. Добре, защото тя ми казва, няма да едем. Ами към как не айде, ще да послъши. Моли да бери ти. Ай, ти да варим да едем. Оставаме те тук. Оставаме те тук. Дали я турим на туи да сапани да туи да... Или ти е сапани? Тя пада. А? Тя пада от него. И как пада? Айде, идвай насам, айде. А, даме. Пада от него. Абе, мъчи са. Еш какво се е надигнала, айде, ела, ела. Пълзя малко. Двери при нея да те снимам. Я кажи чао.
Чао! Дай сега по картона, апи.